Стана вечер и започна да става все по-студено, затова облякох жилетка. Надявам се, скъпи приятели, да ви става все по-интересно и все по-интересно с това, за което си говорим. Но нека да продължим. Алелуя, слава на Бога! Исус е много добър, Отец е много добър, Святия Дух е чудесен. Алелуя! Някои хора стават толкова пламенни и толкова огнени, когато чуят нещо за Святия Дух. И казват, да, Духа на Бога, да, ние искаме да развиваме чувствителност към Неговия глас. Боже, искаме Твоя глас. Искаме да чуваме Твоя глас. О, искаме да чуваме така близко да ни говориш на сърцата, че да е толкова ясно Словото Ти, че нищо да не може да ни разколебае от това да разберем Твоята воля, каква е точно за нас. Нали? Обаче, същите тези хора, им по-точно казано, повечето от тях, когато чуят, че трябва да показват някакви малки жества на любов към другите, казват, о, това е свръхчувствителност, това е прекалено вече, това са елементарни, това са такива маловажни неща. Има много по-важни, много по-сериозни неща, за които, на които да вършиме за Бога, така да служиме пламенно и така нататък. Такива малки жестове на здравей, как си и така нататък. И отношение на любов, което да показваме към другите. За тях това е нещо много важно. Но, ще ви кажа нещо. Бог започва от тези неща. Когато Той погледне на тебе, Той иска да види къде си в тия неща. И докато не преминеш през тези неща и докато не израснеш в малките неща, не може да ти повери големите неща. Дори да се опитваш да вървиш в големите неща и да правиш велики неща в името на Бога, те няма да имат помазанието на Бога, защото ти си се опитал да стигнеш на второто ниво, да отидеш на второто ниво, преди да минеш през първото, което е по-важно за теб. Амин. По-важно, защото то е основата. И ако я нямаш основата, хора, които бързо израстват, бързо падат след това. Но хора, които дълбоко урат в своя живот и в своите сърца, за да положат дълбоки основи, тяхното служение става по-здраво и по-силно. Амин. Ще продължим.